Твой ден се завръща след рекламите. Време за технологии. Google е нарушил закона, за да запази монопола си върху онлайн търсенето, постанови американски съд. Това е едно от най-значимите антимонополни съдебни решения от десетилетия насам, което може сериозно да повлияе на начина, по който потребителите използват интернет. Компанията е похарчила десетки милиарди долари за ексклузивни договори, за да си осигури доминираща позиция като световен доставчик на търсене по подразбиране на смартфони и уеб-браузери. От технологичния гигант обявиха, че ще обжалват решението, а Белия дом го определи като, цитирам, победа за американския народ. Сега тази тема ще коментираме с Александър Свердлов, експерт по киберсигурност. Здравейте! Здравейте! Господин Свердлов, кажете ни, какво означава решението на Американския съд за световния интернет, въобще за начина, по който работим с търсачките? Повечето хора така или иначе използват Google от много време. Първо, най-вече защото Google е най-добрата търсачка или беше най-добрата търсачка в продължение на десетилетия. И е логично компании като Apple и други да приемат Google като основна търсачка, просто защото всички потребители използват основно нея. Ако всички потребители използваха Bing или някоя китайска търсачка, да речем, е логично тогава Apple да приеме другите търсачки. Сега това дело ще помогне на конкурентите на Google да вземат част от пазара за себе си. До голяма степен това афектира само и единствено американския пазар, тъй като американското дело не афектира Google, е глобална компания. Резултатите от това дело или няма да афектират, или много малко ще афектират глобалния пазар на Google и глобалното му доминиране. Има вероятност Европейския съюз също да подеме подобни мерки, има вероятност и да спечели дела също Google в Европейския съюз, но Европейския съюз е само 300 милиона потребители, приблизително близък до американския, а глобалния пазар все пак е 8 милиарда човека, така че нещата няма да се променят чак толкова много. Сега в икономическата теория, въобще в бизнес теориите, се твърди, че всяка една компания се стреми към монопол, и не са регулациите и конкуренцията ни позволяват да се стигне до там. Разбира се, че чисто пазарно Google се превърна в това, което е, но има твърде сериозни съмнения, че през годините похарчва десетки милиарди долари, за да, как да кажем, да рестриктва, да ограничава своята конкуренция. Може ли да кажем какви. Да дадем някакви примери как се е случило това. Например, Facebook изкупуваше своите конкуренти социални мрежи. Прави ли Google нещо подобно? Google още от самото начало, когато започна търсачката, не знам дали си спомняте, имаше доста тулбари, които инсталираха по компютрите на хората. Те не уважаваха privacy-то на индивидуалния човек и така се вмъкваха в личния живот на хората, за да научат повече за тях и техните предпочитания и да им дават по-добри резултати, нали, в кавички. Още от десетилетия Google използва методи, които може на някой да му се сторят не толкова морални, но, както се казва, в бизнеса, в любовта и на война, правилата са силния печели. Доколко тези практики са били законни или не, според мен са били законни, защото те са спазвали закона максимално и са се възползвали от закона или от вратичките в закона. Дали това е морално или не, не мога аз да съдя. Господин Свердлов, през 20-те години, през 20-те години на миналия век се получава един юридически прецедент, при който американското правителство разцепва Standard Oil, петролната компания, заради това, че тя става твърде голяма, твърде опасна, твърде влиятелна. Колко е силен Google днес, имайки предвид, че има достъпа до данните на толкова много хора, потребители по целия свят и работейки с всички други технологични гиганти? Много хубав пример дадохте. Пример с Standard Oil през 20-те години на миналия век. Да, държавата тогава разцепва Standard Oil и след това собственика на Standard Oil става най-богатия човек на планетата и увеличава капитала си многократно. Така че това разцепване всъщност му помага с малко перипетии, но му помага да увеличи капитала си в пъти.
повече от това, което е било. Дали това ще се случи сега с Google, не се знае. Искам само да вметна, че Google като доминант в сърч пазара е доминант повече в главите на хората, отколкото в реалността, защото в момента TikTok и Instagram започват да доминират пазара. И TikTok в момента започва да доминира главите на хората много повече, отколкото Google. И това е нещо, което трябва да се вземе в предвид от вашите зрители, които вероятно се чудят дали да рекламират в Google или в други търсачки или някъде другаде. Света се променя изключително бързо. И тази промяна за Google, може би тя е достойна за новинарските емисии, но в реалността се случват много по-големи премествания на човешкото внимание. Така че бих казал, TikTok много скоро има шанса да доминира глобалния пазар на търсене. Добре, много ви благодаря. Александър Свердлов, експерт по киберсигурност, говорихме си за новината от последните дни, че според американски съд Google има монопол при търсенето в интернет. Разбрахте мнението на експерта. Новината най-вероятно ще засегне само американските потребители. Google обаче отдавна не е тази изключително мощна технологична сила, която бяхме свикнали да смятаме. Има твърде много и твърде различни конкуренти, които може би ще успеят да отнемат титлата на Google като свръхтехнологичен цар на индустрията.